След 3 седмично отсъствие отново съм в играта. 3 седмици и половина, може би някъде не бях тук, така че последно заварявах ето тук, като ми свърши гъста и заради това и не успях да го довърша. Сложил съм вече новата бутилка. Днеска мисля да продължа с колонката. Оставам и тук да дозаваря тази част, съответно тук надолу, и съм махнал това боне, или не знам как точно се казва, отстрани, като идеята е тук, че това нещо, тази марина цялата най-вероятно ще се опитам да я подменя. Мисля, че 300 евро я гледах, само е това парче, така че със сигурност няма да го купувам. Това всичкото днес ще се опитам да го изрежа, да го запълня и да, продължавам в същия дух. Другата колонка не е мръднала, нито следи от ръжда, нито някъде нещо, което да ме притеснява в интерес на истината, така че мисля, че това е посоката, това е начина, но определено изшкурено и след това не третирано с нищо, тъй като района, в който се намираме, е доста влажен, независимо, че съм в халя и е много топло, моментално започва веднага да корозира отгоре. Надявам се, тук може да се види, не е мръднало, това е намазано с ръждопреобразовател, а до тук, колко ще се види, да, веднага е тръгнало да избиват петна от ръжда, които сега ще ги третирам, разбира се, тъй като това нещо не съм го изпилил. След като завърша тук тази част, трябва да завърша тези части, плюс ето тук има цяло ново парче отгоре, продължение на ето това парче, застъпва върху това парче. Така беше и преди, плюс тук тази част. Това нещо последствие ще го правя и него. Искам да запазя тази планка, тъй като тя в момента се държи тук и ето тук. Махнали това цялото парче, ще падне планката, а пак тук всъщност се вратат. Заради това парче по парче се надявам да се получат нещата, както стана другата колонка. Трябва да донеса една прахосмукачка, тъй като тези всичките дребни частици прах искам да ги махна и направили колонката, ще довърша тук тази част. Аз вече кърпих преди, но сега вече ще имам възможност да направя тази част, плюс разбира се скоростния лоз. Скоростния лоз вече мисля, че имам всичко необходимо. Единствено тук скоростния лоз не ляга, затова ще трябва да го, може би това да отиде малко по-назад, за да може да легне. Ще видим как ще стане. Още не съм го измислил, но хубавото е, че новия скоростен лоз и мисля, че имам всичко необходимо вече за него, за да го свържа. Ще видя днес дали ще успея да прорежа, за да мога да напасна. Това трябва да легне хубаво, за да няма проблеми. Не така да стърчи. Защото в момента това е близо 1 сантиметър. Не му позволява да легне. А за да легне по-надолу да отиде, мислех си да вдигам амарината. Тук тази част, но това трябва да значи цялата нагоре, което не е окей. По-скоро това нещо трябва да се изнесе назад. Имам идея. Мисля, че ще се получи с един прорез на една малка част. Така че продължавам в същия дух. За съжаление тази част е адски бавна тук с колонката, защото първо, че се опитам да го направя максимално здраво. Това междуто стана, мисля, че стана супер солидно, тъй като това е дебело парче. И другото. Купих си нови парчета ламарина. Така, в общи линии, ето как изглежда. Ето как изглежда в нашия район. Ето как успях без ръжда. Имам 4 листа ламарина, 4 листа по 1 квадрат, метър на метър е това. Като всъщност, колко ще се види. Да, ламарината е
2 листа са по 1 мм и 2 листа са по 1,2 мм, тъй като първоначално намерих по-дебелата, не можех да намеря 1 мм. И заради това я взех, но последствие намерих и другата. Оказва се, че ги продават само 2 метра на един, което, нали, с транспорта е доста трудно да се направи. Добре, че на баща ми има малко камионче, или по-скоро бус отзад с карусерия. И натоварих там и вкъщи само я разрязах на две и горе-долу имам 4 парчета по метър на метър, като 2 от тях са по 1 мм и 2 са по 1,2. Истината е, че едната ламарина 2 на 1 я намирам за 40 лева. Иначе такова състояние, за съжаление, в това състояние, което е само метър на метър, ми я продават за 40 лева. Да, така че ако някога се налага да купува ламарина, търсете, има варианти. В случай едната мисля, че беше 38 лева, другата 40 или 39. Разликата беше нищожна. Но това са 4 квадрата, като за преди това съм купил в общи линии 2 квадрата за същите пари, вместо 4. Но да, това е положението. За съжаление, не всички материали се намират лесно и особено когато трябва да се транспортират. Хубавото, че багажника ми точно 1 квадрат събира и успях с колата да си ги прекарам. Но преди това, разбира се, трябваше да ползвам друг тип транспорт. Иначе това, което намираме е в такова състояние, за съжаление. Така че супер добре, че намерих нова ламарина, защото ще ми трябва със сигурност. Ще ми трябва за отзад, за багажника, за страни. Горе-долу цялата кола е правена, между другото, с 1 мм ламарина или там по, не знам в инчове колко е, но горе-долу. Даже тази може би една идея по-тънка и от 1 мм, така че в никакъв случай не мисля, че пречи, ще слагам 1 мм. Имам и 0,8, разбира се, но тя е буквално като вестник. 0,8 мм е много трудно се заварява с стъклоподаващо. По-скоро трябва или на аргон, или на точково заваряване, което нямам нито едното, нито другото. Заради това предпочитам с 1 мм да работя. Не, че имам мега голям опит, просто това ми прави впечатление, като заварявам. Та в общи линии имам вече ламарина, да мога да си режа на спокойствие и да подменям с хубава нова ламарина. Така, слагам го на стойка и ще се опитам да заснема, да видя днеска докъде ще стигна. Няма много време, може би час и половина някъде днеска, но се надявам тази седмица да имам възможност да идвам по-често, за да мога да отхвърля тая колонка плюс горната част и да знам, че тук е готово и след това ще се прехвърля, както казах, на пода и на скоростния лъс. Това са ми приоритетите за момента. Но да видим докъде ще стигна. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
King of the road, trailer for sailoring, man, trailer for sailoring. Ain't got no cigarettes, but trailer for sailoring. Give, man, me, don't pay no. Trailer for sailoring. Sailoring, ain't got no trailer for sailoring. Give man of me by no means. Give the road trailer for sailoring. Man trailer for sailoring. Ain't got no cigarettes, but give, man of me, don't pay. Trailer for sailoring, rules to let. Trailer for sailoring, ain't got no. Trailer for sailoring, give, man of me, by no means. Give the road. King of the road.
fira julen här på Hawaii. Ensam sjöman är långbrott, där kusten skär. Ska jag fira julen här på Hawaii. Men det lindrar ej hemlängtans glöd. Men det lindrar ej hemlängtans glöd. Ensam sjöman är långbrotten där kusten skär. Ska jag fira julen här på Hawaii. Ensam sjöman är långbrotten där kusten skär. Men det lindrar ej hemlängtans glöd. Sunshine, blue skies, I gotta cry. Minutes of blues to cross crying. Feel the pain, oh yeah. Listen, I love you. Night sounds rain. I wish it would rain. The minutes supposed to cry. I wish it would rain. I wanna go outside. I wish it would rain. Sunshine, blue skies, I gotta cry. The minutes supposed to cry. Listen, listen, I love you. Night sounds rain. I wish it would rain. The minutes supposed to cry. I gotta cry. I wanna go outside. I wish it would rain. Everything that happens is motivation. Everything that happens is motivation.
is his motivation. Everything that happens is his motivation.
Това ще е за днеска. Не е голям напредъка, но тук е заварено, само трябва да го изпиля. Тук тази част е подготвен шаблона за парче. Първо тук ще е доста вратка да направя това парче, заради тази част, която тук всъщност вентилацията мисля, че минава тук. Всъщност да. Не е голям напредъка, но това е положението. Даже и тук провязах, където е скоростна лост. За да го намествам, само ще трябва може би да изместня скоростната кутия, тъй като много в наляво, няколко се вижда. Не е по средата. Затова я вдигнах да погледна положението отдолу, само че отдолу е малко по-завъртяно. Така че ще трябва да сваля кардана. И последствие да леко да изместя скоростната кутия. Надявам се, ще мръдне. И чак тогава вече да напасвам скоростния лост. Но това ще бъде в следващите видеа, така че лека вечер или лек ден, в зависимост от това кога гледате.